Нека днес отделим време, за да разгледаме Словото на Бог чрез проповедта, озаглавена това, което врагът направил, и последствията от него. Нека отворим книгата на Матей, 13 глава, 24 стих. Матей, 13 глава, 24 стих. Друга притча им предложи, като каза, Небесното царство се оприличава на човек, който е посел добро семе на нивата си. Но когато спяха човеците, неприятелят му дойде, та посе и плевели между житото и си отиде. И когато поникна злакът и завърза плод, тогава се появиха и плевелите. А слугите на домакина дойдоха и му казаха, Господарю, не посели добро семе на нивата си. Тогава откъде са плевелите? Той им каза, кой е извършил това? Някой неприятел е сторил това. Кой е неприятелят? Стих 39 Исус казва, че неприятелят, който се е плевелите, е дяволът. Исус обяснява, че дяволът е врагът, който е посел плевели между житото, за да попречи на слугите да ги различат. А слугите му казаха, като е тъй, искаш ли да идем да ги оплевим? А той каза, не искам, да не би, като плевите плевелите, да оскубете заедно с тях и житото. Оставете да растат и двете заедно до жетва, а по време на жетва ще река на жетварите. Съберете първо плевелите и вържете ги на снопове, защо ги връзват на снопове, за изгаряне. Простичко казано, това означава, че те ще бъдат хвърлени в ада. Какво ще кажете за житото? А житото приберете в житницата ми. В тази притча, на която Исус ни е получил, кой е този, който е посел плевелите между житото? Тъй като сега ние водим такъв спокоен и безопасен живот на тази земя, ние не таим много враждебност към врага, който е посел плеверите, и не реагираме остро, въпреки че той разпространява беззаконие. Обаче, когато видим войната между Израел и Палестина или войната между Русия и Украина, където много хора проливат кръв и умират, ние таим враждебност. Защо вършат това? Какъв вид алчност ги кара да постъпват така? По същия начин, от духовна гледна точка, можем да видим, че Исус също намирал за непоносимо да види как децата му проливат много кръв. За това, за да може човечеството лесно да разбере ситуацията, Той използвал причата за плевелите и ни е получил, че именно дяволът, нашият враг, прави много души да бъдат хвърлени във вечното огнено езеро. Сега на фона на всичко това, Бог желая всички Негови възлюбени деца на Сион безопасно да се завърнат в Небесното царство по пътя, по който можем предано да се съобразяваме с Божията воля. Към всички, много от вас може да имат деца. Надявате се, че когато децата ви тръгнат на училище, те ще се приберат благополучно. Тревожите се, че по пътя може да им се случи нещо лошо. Като родител, безопасността на децата ви винаги е причина за безпокойство. Обаче, кой е този, който духовно подбужда към порочни дела? Казано е, че това е дяволът. Бог най-добре знае какво върши дяволът. Тъй като в момента дяволът участва в тези действия, които в крайна сметка ще доведат до вечната присъда, Бог казва: Трябва да внимаваш относно това. Не се поддавайте на изкушение. Чрез последователните учения на Библията, Бог ни дава тези инструкции за наша безопасност. Нека отворим на стих 36. Да видим стих 36. Тогава Той остави народа и дойде вкъщи. И учениците му се приближиха при него и казаха, обясни ни притчата за плевелите на нивата. А в отговор той каза, сеячът на доброто семе е човешкият син. Нивата е светът, доброто семе, това са чадата на царството, а плевелите са чадата на лукавия. Неприятелят, който ги пося, кой е неприятелят, е дяволът, жетвата е свършването на века, а жетварите са ангели. И тъй както събират плевелите и ги изгарят в огън, така ще бъде и при свършека на века. Човешкият син ще изпрати ангелите си, които ще съберат от царството му всичко, което съблазнява, и унези, които вършат беззаконие, и ще ги хвърлят в огнената пещ, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава праведните ще блеснат като слънцето в царството на отца си. Който има уши да слуша, нека слуша. Важно е да знаем какво е направил този враг. За да са сигурни, че децата ще се приберат безопасно от училище, родителите ги предупреждават, като казват: Дори ако непознат ти изкуши, като ти предложи да купиш сладкиши, никога не трябва да го следваш. Не е ли много естествено родителите да учат децата си по този начин? За нещастие има деца, които не слушат родителите си. Така е, защото сладките неща са много съблазнителни. Ето така порочните хора изкушават сърцата на децата. Именно това прави дяволът. За това, според Откровение 20 глава, къде е крайната дестинация на Сатаната? Той ще бъде хвърлен в вечното огнено езеро. Библията свидетелства, че като последица от действията му, той неизбежно ще се изправи пред такова наказание. Написано е, че Сатаната вече е посял плевелите. Какво е разкрито относно реалността на плевелите? Онези, които вършат беззаконие, и ще ги хвърлят в огнената пещ. Съберете плевелите и ги вържете на снопове, за изгаряне. Сравнявайки тези две стиха, какво в крайна сметка представлява беззаконието? Можем да потвърдим, че беззаконието е същността на плевелите, посети от сатаната. Така на този свят са били посети плевели като неделната служба, коледа и почитането на кръста, които не са записани в Библията. Исус вече ни е информирал за последствията от посяването на плевели в църквата и в нивата, която символизира този свят. Затова не трябва да следваме грешния път с предварително определен край. Трябва да изберем пътя на спасението и да притежаваме мъдростта за да стигнем до вечното небесно царство, следвайки истината, посята от Христа. Тогава нека идентифицираме неприятеля, който е посял превелите тук. Нека видим Откровение 13 глава. Нека видим книгата Откровение 13 глава 2 стих. Извярат, който видях, приличаше на леопард, и краката му бяха като крака на мечка, и устата му като останалав змеят. Кого символизира змеят? Това е дяволът. В Матей 13 глава Исус го описва като врага, който е посел плевелите и дава тълкованието, че врагът е дяволът. Всички се отнасят за едно и също същество. Змеят даде на него силата си, престола си и голяма власт. Тези, които са получили силата и властта от змея, неизбежно в крайна сметка вършат работата на дявола. Тъй като са наследили духа на дявола, няма как да не вършат това, което дяволът желае. И така в днешния свят, оприличен на нивата, има хора, които разпространяват всевъзможни плевели. От кого можем да кажем, че са получили силата? Какво казва Библията? Библията ясно заявява, змеят даде на звяра силата си, престола си и голяма власт. Така сега той прилага точно това, което е получил от змея, на всички хора на тази земя. От друга страна, житото върши на дело точните учения на Бог. Следователно всички ние трябва да станем истинските стражи на тази епоха, които знаят как да различат истината от лъжата и как да различат истинската църква от лъжливите църкви. Нека продължим с стих 3. И видях една от главите му, като че ли смъртно ранена, но смъртоносната му рана оздравя, и цялата земя, всички хора на тази земя, очудена, отиде след кого са следвали звяра. От кого получил сила звярат? Той получил сила от дявола и целият свят го следвал. Нека видим стих 4. И поклониха се на змея, защото даде властта си на звяра. Поклониха се и на звяра, казвайки, кой е като този звяр и кой може да воюва против него. И даде му се и уста да говори горделиво и богохулно. Даде му се още власт да действа 42 месеца. И отвори устата си да изрече хури против Бога, да хури името му и скинията му, а и онези, които живеят на небесата. Той възпрепятства Бог и клевети Божиите хора. Кой върши тези неща? Това е сатаната, дяволът, който е описан като змея в Библията. Той ще продължи да измъчва Божиите хора, да турмози небесната майка и да хули истината до края на света. Следователно трябва да следваме единствено ученията, дадени от небесния баща и небесната майка, и да се стремим да влезем в вечното небесно царство. Нека продължим с стих 6. И отвори устата си да изрече хури против Бога, да хури името му и скинията му, а и унези, които живеят на небесата. И позволи му се да воюва против светиите и да ги победи, и даде Му се власт над всеки род и племе, език и народ. И ще му се поклонят всички, които живеят на земята, всеки. Какво означава всеки? Означава ли това, че ще липсва дори един човек? Не. Всеки, чието име не е било записано от създанието на света в книгата на живота на закланото Агне. Тъй като сега светът се намира в тази ситуация, изпълнен с плевелите, преливащи навсякъде, какво е направил Бог? Бог дошъл на тази земя, обличайки шатъра на плата. и сам той напътствал и водил своите деца, многократно им напомнял и просветлявал да не забравят скъпоценното учение. Останете в тази вяра. Физическите войни са плашещи и жестоки, но духовните са още по-опустошителни. Последствията ще бъдат завинаги, те ще изпитват болка, тързание и страдание във времето, описано като вечно и завинаги. Ето защо бащата и майката са дошли на тази земя, обличайки плата и полагайки отчаяни усилия да спасят децата си от тези последствия. В Откровение 13 глава е написано И ще му се поклонят всички, които живеят на земята, всеки, чието име не е било записано от създанието на света в книгата на живота на закланото Агне. На чия страна са те? Всички те са застанали на страната на звяра. С изключение на тези, чието имена са записани в книгата на живота на Агнето, всички са в това затруднено положение, за това Бог ни е уведомил за това чрез апостол Йоанн. Обаче разликата между хората на небето и хората на дявола винаги е очевидна. Дяволът винаги разкрива характера си, като е беззаконен и не спазва Божиите закони, където и да се намира. От друга страна, Божиите хора винаги уважават Божиите постановления, наредби и закони. Чрез неговите учения те се прераждат като граждани на небето и нагласите им се променят. Не е ли това учението на Библията? Нека продължим с 12 глава 9 стих. В Откровение 13 глава е написано, че змеят дал на звяра своята сила и огромна власт. Нека разгледаме накратко кой е този змей. Стих 9. И беше свален големият змей, онази старовременна змия. Старовременна змия е змията, която изкушила Ева в Едемската градина. Която се нарича Дявол и Сатана. Какво прави Дяволът към целия свят, който мами цялата Вселена? Мами цялата Вселена означава, че той заблуждава всички хора. Сатаната мами целия свят. Свален беше на земята, свалени бяха и ангелите му заедно с него. В крайна сметка, те ще покажат на тази земя същите деяния, които са извършили против Бог на небето, и тяхната отличителна черта е, че те никога не се подчиняват на Божиите постановления, закони и разпоредби. Те не се подчиняват на Божиите заповеди. Това не е завярване. Те казват, че почитат Бог с устните си, но никога не се подчиняват на Божиите заповеди. Това е тяхната характерна черта. Следователно, когато Бог казва, спазвайте съботния ден, те вместо това спазват неделна служба. Когато Бог казва, спазвайте пасхата, те спазват кореда. И когато Бог казва, не издигайте кръста, защото е идол, те го поставят. Кой върши всички тези неща? Тези, които са били захвърлени на земята, кроят планове да вършат такива неща. Към всички, в Матей 7 глава Исус изразил дълбоко своето разочарование. Каква е истинската им самоличност? Нека видим Матей 7 глава. Матей 7 глава 13 стих. Влезте през тясната порта, защото широка е портата и пространен е пътят, който води към погибел, и мнозина са онези, които минават през тях. Понеже тясна е портата и стеснен е пътят, който води към живот, и мълцина са онези, които ги намират. Пазете се, от кого трябва да се пазим, от лъжливите пророци. Трябва да внимаваме от тях, които идват при вас овчи дрехи, а отвътре са, кои са те, вълци грабители. Тогава как можем да ги разпознаем? Тъй като те са облечени в овчи дрехи, ние ги мислим за овце. Ето защо Исус ни е получил на отговора. Нека видим стих 16. По плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозда от тръни, или смокини от репей? Също така всяко добро дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове, или лошо дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и се хвърля в огън. И тъй, по плодовете им ще ги познаете. Библията казва, че можем да ги разпознаем по плодовете им. Виждайки плода, веднага става ясно от кого са получили сила и учения. Ако някой каже, аз пазвам неделна служба, чия учение следва той. Според Библията, той следва ученията на сатаната, дявола. Какво ще кажете за коледа? Не ни ли разкрива Бог, че такива хора са поклонници на Бога Слънце? Исус ни е научил, че по техните плодове можем веднага да различим дали те са истински или лъжливи пророци. Той имал предвид, когато видите плода, лесно разпознавате дали е ябълково дърво или кестен. Как може да не успеете да разберете тяхната самоличност, дори след като сте видели плодовете им? Той бил с разбито сърце заради нас. Сатаната посял плевелите според намерението на Сатаната, а Бог посял красивото жито в съответствие с Божието намерение. Днес житото съществува заедно с многобройните плевели в нивата на този свят. За да намери бързо децата на Сион, които са житото, Бог е казал, по плодовете им ще ги познаете. Нека открием най-лесния метод, като отворим стих 21. Не всеки, който ми казва, Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на Отцами, който е на небесата. Не е ли съботният ден Божията воля, определена от самия Бог? Чия воля е неделната служба? Неделната служба не е Божията воля. Тогава чия воля е? Както е написано в Откровение 13 глава, змеят даде на звяра силата си, престола си и голяма власт. Целият свят последва звяра. Към всички, насред всичко това, не трябва да приемаме всичко като че ли сме твърде непредобедени, казвайки, какво значение има дали е неделя или събота. Това е огромна измама от сатаната. Сатаната заблуждава хората да си мислят, че постъпвайки така, те са много толерантни и изпълнени с любов. Трябва да следваме единствено ученията на Бог. Лъжата, сега облечена в овча кожа, за да обраби душите ни, ни поднася много подвеждащи аргументи. Обаче не трябва ли да избягваме да попадаме в измамата на плевелите? Нека се обърнем към стих 22. В ден мнозина ще ми рекат, Господи. Господи, не в Твоето ли име пророкувахме, не в Твоето ли име бесове изгонвахме и не в Твоето ли име извършихме много велики дела. Но тогава ще им заявя, никога не съм ви познавал. Идете си от мене вие, които вършите беззаконие. Те казали, Господи, ние пророкувахме в Твоето име и в Твоето име изгонвахме бесове и извършихме много чудеса. Защо Исус е оставил тази сцена в Библията за отхвърлянето и отвръщането от такива хора, казвайки, че Той никога не ги е познавал? Дали Исус е постъпил по този начин, защото му липсвала любов да прегърне и да прости тези хора? Тук това е една много зла схема на сатаната. Към всички, що се отнася до духовните неща, отрешаващо значение е да имаме яснота по този въпрос. Трябва ясно да разграничим истината от лъжата, какво трябва да правим и какво не трябва да правим, както и кое е правилно и кое е погрешно. Какво е казал Исус? Той ясно е казал: никога не съм ви познавал. Идете си от мене вие, които вършите беззаконие. Той имал предвид, не мога да бъда с вас. Кой после беззаконие? Според Матей 13 глава, всички мисли и схеми на Сатаната, посети от самия Сатана, са вградени в тях. Поради тази причина, Бог ни е уведомил, че всичко, на което Той не ни е получавал, служи единствено като препятствие по пътя, водещ ни обратно към Небесното Царство. Някои хора казват, какво значение има дали денят за отдаване на почите събота или неделя. Това е само един ден разлика. Това ще бъде голям проблем. Това е целта на Сатаната. Сатаната внушава идея като, какво значение има дали е коледа или пасха, Добре е, ако почитаме и възпоменаваме Бог. Въпреки, че пасхата е установена от Бог с определена цел. Сатаната променил деня за възпоменаване на рождения ден на Бога Слънце в рождения ден на Исус, правейки го да изглежда като повелик празник. Но какво всъщност се крие зад него? Той е изпълнен с дела на почитане на Бога Слънце. Нека видим резултата от деянията им, като отворим книгата Откровение 20 глава 7 стих. 20 глава 7 стих. И когато се свършат хилядата години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да мами народите по четирите краища на земята, Гок и Магок, и да ги събере за война, броят им е като морския пясък. И те се разпростряха по цялата широчина на земята и заобиколиха стана на светиите и обичния град. Но огън падна от Бога, от небето и ги погълна. А дяволът, който ги мамеше, беше хвърлен в езерото от огън и сяра, където се извярат и лъже пророкът, и ще бъдат мъчени ден и нощ до вечни векове. Тяхната дестинация е вечният ад. За да поведат човечеството към това място, те да изкушават хората със светски удоволствия, водейки ги към свят, изпълнен с болка, тързание, страдание, ридание и горчивина. Следователно каквото и да се случва, как трябва да постъпим с Божиите постановления, разпоредби и закони? Трябва безусловно да ги съблюдаваме и спазваме. Нека видим книгата на Матей 15 глава 13 стих. Матей 15 глава 13 стих. А той в отговор рече, «Всяко растение, което моят небесен отец не е насадил, какво ще се случи с тях?» Те ще бъдат изтръгнати от корените. Те никога няма да могат да пораснат в житото ще се изкорени. Оставете ги, те са слепи водачи, а слепец слепеца ако води, и двамата ще паднат в ямата. Към всички, има неща, които Бог не е посадил. Нещата, които не идват от Бог, може да имат моментно великолепие и блясък, но не могат да притежават вечността. Всичко трябва да произлиза от Бог. Не е ли казал също и Гамалиил, учителят на закона, подобни думи в книгата Деяния на апостолите? Ако тяхното намерение или дейност са от Бог, вие няма да можете да ги спрете. Ако обаче тяхната цел или дейност са от човешки происход, те ще се провалят. Към всички, ние сме хора, които копнеят за вечността. Не вървим ли ние сега по този път, научен от Бог, купнейки за вечността, за да се насладим на вечен живот и щастие във вечното небесно царство? Следователно за нас е изключително важно правилно да разберем какво е извършил врагът и да се уверим, че никога няма да бъдем разколебани или съгласни с него. Хората по света може да ги сметнат за нищожни. Обаче съботният ден, денят за отдаване на почет, е най-ценният ден за нас, Пасхата е най-ценният празник. И в живота ни делото на спасяването на умиращи души една по една е най-ценният за нас. В израелско-палестинския конфликт, тези, които спасяват, лекуват и освобождават хора, които кървят и падат, са високо възхвалявани от света за великите си дела, нали така? От духовна гледна точка, когато ние спасяваме всяка душа чрез проповядване, ангелите на небето се отнасят към нас по същия начин. Те са наистина удивителни. Именно за това не ни ли обещава Бог, че ще получим славата да сияем завинаги като звездите на небето? Днес вие и аз трябва ясно да разберем какво е извършил врагът, осъзнавайки, че въпреки, че те идват при нас облечени в овчи дрехи, отвътре са свирепи вълци, вършещи беззаконие. Винаги оповавайки се на ученията на Новия Завет, които бащата и майката са ни дали, включително Съботния ден, Пасхата, Седемте празника на три пъти, Новото име и името на Новия Иерусалим, нека не изоставаме или да паднем в измамата на Сатаната по пътя ни към небето. Нека се уверим, че всички ние безопасно се завръщаме в нашия вечен небесен дом. Трябва взаимно да си помагаме по този въпрос. Ако видите, че ваш приятел е измамен от злонамерени хора или някой е бил подведен на страни от правия път пред учители. Трябва да кажете, приятелю, събуди се. Не трябва ли да внимаваш, колкото и привлекателни да са видеоигрите, този човек не е ли непознат? По този начин, не трябва ли да се превърнем в тези, които могат да ги напътстват и да втълпят в тях правилния начин на мислене? От духовна гледна точка, това наистина е проповядване. Написано е, целият свят се изпълни с почуда и последва звяра. Тъй като всичките следват пътя към смърта, ние трябва да ги спасим оттам. Такива хора ще бъдат считани за духовни герои в ангелското царство. Те спасили много души, върнали обратно на страната на Бог мнозина, които били предопределени да умрат и ги напътствали от лъжата към истината, от неправдата към правдата. Поради тази причина, Бог е дал обещание в пророчеството на Даниил, казвайки, че той ще направи славата им да сияе за винаги, заради всичките им дела. Нали така? Днес чрез това време, нека внимателно разгледаме какво е извършил врагът, така че всички ние да успеем да се върнем в нашата небесна родина, без никой да изостане. С това бих желал да приключа проповета. Благодаря ви много.